Добро утро, скъпи зрители! Вие гледате Семейно време с мен, мама Йоко, а ето какво сме ви подготвили за днес. Днес в предаването ще видите въпроси в парка, децата и емоциите, състоянието, аутизъм и всичко, което не знаем за него. Разговор с Владислава Цолова, основател на сдружение Аутизъм днес. Наука за здраве. Интервю с професор Васил Яблански за травмите при децата. Мама и татко питат, а психологът и терапевт Станислав Ковачки отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. Вижте за какво ще си говорим сега. Аз съм аутист и от малък обичам да задавам много въпроси. И сега го правя по радиото. Аз съм аутист. И всеки ден съм непредсказуема. Аз съм аутист и се фиксирам към определени неща. Аз съм аутист и обичам да си измислям думи, които да повтарям непрекъснато. Аз съм аутист и обичам да създавам мой свят. Аз съм аутист и често искам да избягам от всичко и всички. Аз съм аутист и обичам тишината. Аз съм аутист и обичам да слушам една и съща песен по 100 пъти. Пак и пак и пак и пак. Аз съм аутист и понякога искам да съм невидима. Аз съм аутист и искам другите да ме видят и да ме обичат. Аз съм аутист и не приличам на никой друг. Аз съм аутист и повече не искам да бъда аутист. За да говорим за аутизма днес, при мен в студиото е Владислава Цолова, която е основател на сдружение Аутизъм днес и създател на ABA – Центрове по поведенческа и комплексна терапия. Родена в Плевен, Владислава Цолова е финансист и юрист, магистър по човешки ресурси, психология и управление на образованието. Организира и управлява обучения, кампании и проекти за изграждането на детски заведения. Майка на 22-годишен син Марти. Член на Autism Europe и председател на секция Ментално здраве към Националната пациентска организация. Създател е на детска градина Монтесори Планета, България, в град Плевен. Здравейте, Владислава! Как сте? Здравейте! Много ми е приятно, че съм тук днес с вас и благодаря за поканата. Лично аз се развълнувах от това видео. Може ли да ми разкажете малко за него? Как го създадохте? С каква цел? Кой седи зад това видео? 2 април е Световен ден за информираност за аутизма и той е обявен за такъв от ООН през 2010 година. От тогава ние, родители на деца с аутизъм, които сме обединени в родителска организация, Сдружение Аутизъм Днес, в него участват и публични личности с добра репутация, които подкрепят каузата ни и чието доверие не просто оправдаваме, продължаваме да генерираме още и още и каузата ни е предай нататък. Така че всяка година отбелязваме 2 април, Световния ден за информираност за аутизма. До пандемията го отбелязвахме с кампании, с осветяване в синьо на знакови сгради в София, после и в други градове, с събития, с концерти, с много личности, много известни актьори и певци, които ни подкрепят каузата. Но от пандемията насам го отбелязвам по този начин. Идеята на актрисата Елена Петрова тази година, 2022, отново с видео, което обиколи всички социални медии, други медии, въобще всеки, който беше отворен да разпространява и да подпомага информираността на обществото, се включи. Елена Петрова е от най-старите приятели на каузата ни, както и Ники Кънчев. И както казвам, той предай нататък. Елена събра това със звезди от актьори и изпълнители, с много кратки изречения, с тя и сценарист, с много така смислени, много смисъл в много кратки изречения, се разбира в рамките на 3 секунди, възможно най-много. Абсолютно, за това, да. Що е аутизъм, какво чувства аутистичната личност и от каква подкрепа се нуждае.